Здравейте хора, аз съм Денис Шабеги и ние сме решили да правим едно клипче за една гадост. Сега ще сипя сол в моята фанта и ще видя какъв е вкусът. Просто така реших да пробвам за такива абонати. Абонирайте се за мен. Днеска си правя снимки с моите фенове. Така, е така. Ето е фантата. Ето е солта. Ето. Сега малко много разбъркаме. Ей, прием на 3. Но. Не. Ай, 3 глътки. Втора глътка. Добре. Вярвайте ми, соето. Айде още една за тебе. Добре. Ау. Свършихме с това. Ой, тото е било бах си гадостта, бе. Тото е било бах си гадостта. Знаете ли това колко гадно беше? Мале. Еми, добре. Абонирайте се. Правя предизвикателствата само заради вас. И за повече абонати. Имам 26 вече. От 22 на 26. И винаги така да стават все повече и повече. Да напредвам все повече. И peace. Обичам ви хора. Чао.